Това е знака Тюве. В него ще откриете интересни предавания като Майнкрафт търси талант с интересно студио, чрез което с натискането на един бутон хиксуете святкат. Така. Друго. Това е шоуто на Ути Продатор и Дъпле Звездев. С бюджет от 300 лева на ден. Ето го Ути Продатор, ето го Дъпле Звездев. Ток шоу ще се излъчва редовно по знака ти ви. Сега така. Това е новините с Кридел на Кадриев и знака Сандалич. Добър вечер. Добър вечер. Ден, вечер, седно. Новините се излъчат по всяко време. Тези новини имат скромен бюджет от 200 лева. Колкото за да може Кридел на Кадриев да се поддържа перуката. И това е шоуто на знака, което се казва Гараж. То ще бъде с бюджет от 500 лева. Това е баскетболен кош. Нека ви покажа нещо. Засилвайте се и забивка! Майка ти дай база клиштекс. Това е. И нека започнем с едно от първите предания, което ще се случи на живо по знака ТВ. А именно... Шоуто на Ути Продатор и The Play. Звезди. Здравейте, здравейте. Чакай, бе, къде тръгна? О, здравейте, здравейте. Вижте, че са шоуто на Митю Крика и The Play. Не, шегувам се. Това е шоуто на знака. Саше, готвиме. Така си изловим казанчето и да си вариме пикнята. И трябват малко... неща. Слай, какво ти падна? Аре, малко паяжина, че тук доста има. Е така... Абе, каквото наслагаш това? Ще слоим малко глина, че да е по... да не е толкова сухо яденето. Сосове ще слагаме ли? А, що не? Чакай. Къв? Ми аз ще слава... Ето, ето къв. Ще слава топки от кон. Да придадат малко такъв по-хубав аромат. Малко тук оливаме, като свине сме, ама нищо. Ще слава малко винкел за перничайни. Защо се хилиш да плей звезда? Винкило да спира да тече. Така, ще сложиме малко и... Значи се пася на брежката. Какво да сложиме? Мляко. И животното, което варим. Аре бе! Аре бе! Сложим малко, малко огън. И сега всичко това трябва да го смесиме в... И сега ще имаме засилване на прасе. В печката ще трябва да го смесиме. Сега да отворим нашия сандък. Трябва влизи вътрето и прасе. Сега да си видим рецептите тук. Бегай бе. Бегай бе. Извинете, тук има малко извънредни неща. Се случват. Ела бе, копеле. И така относно. Здравейте. Това беше извънредно влизане на прасето в другото студио. Да, извинете, малко... Сме нови в този бизнес. Малко сега, сега ще ви покажем. Малко фидал. Сега Дъп Звездев е лада да наловиме малко риба за нашата печена пуйка с риба. Ай. Некой рамжи. Некой талибан. Вау. Със зъби я хванах. А, добре, добре, така е хубаво. Секунда. Да си запалим огъня. Ава си запалим огъня. И сега ще ви покажем как се лови прасе. Аре бе, оне, навлезе в сцената на Майнкрафт търси талант.
Уби прасето, а така. Ай, сега, какво ще се случи в следващия епизод? Какво ще сготвят нашите приятели? Не, секунда, само рибата. Ела да видиш. Чакай, аз сега почнем да варим. Виждаш ли? Не усилих казанчето. Пак те го усилих, бе. А така, усилих го. Някой троши много яко. Уоу. Ела, запалих казанчето, ела. Тази прекрасна краса е в моят студио. Юксел на Кадриев не трябва да се обажда. Тоест, Кридио. О, подпали кухнята, бе! И това беше за този епизод. Какво ще слушате нашите приятели, ще разберете следващия път. Не сме ви приятели. Здравейте, аз съм Знака Сандали, че с мен е Кризия на Кадриев. Здравейте, това са новините. И това са всички излъчвани точки по света. Сега започваме с първата новина. Днес едно прасе умря. Така. Сега със следващата новина. И новината е, че ще се преместя по-близко до Кридел на Кадриев. Днес. Ще ми дадеш ли целувчица? Муа! Имаме си зрители. Вау! Втората новина е... Чакай малко, Юксел. Това не е ли учи продаторът да плее звездяв? О, да. Това са те, самите те. Какво ще ни кажете за... За кой? Изберете си за кой да говорите. Кой ще говори първи, само да знам така? За рибата Джими. Айде, нека... Добре, нека да плей звездев да даде интервю, после аз ще ви разправя малко. Искам да ми обясните какво става с рибата Джими, че умря. Рибата Джими беше небрежно изфърлена от някакъв бокучия. И сега тя живее по улиците на това студио. Ето е рибата Джими, камерите са насочени на това. Задайте ми няколко въпроса за сега, шоуто. Сега въпросите са от мен. Как ви грубна да създадете това шоу и защо по дяволите подпалихте кухнята? Еми защото, значи просто бяхме гладни и нямаше какво ядеме. Живеехме на улицата и решихме да краднем малко винки или такива неща и се направим собствена кухня. Не, дайте сега, моля ви се. Не правете глупости. Решихме си да създадем една кухня и там да си правим булмачите и някакъв дойде там да ни спонсорира с 300 лева на месец. Пощахме, събрахме пари, направихме си кенеф. Айде, това беше, заминавайте се. Защо ни гоните, де? Защо ни гоните? Бюджета свърши. Хайде, ще ви сготвим. Това беше и четвъртата новина. Сега да пристъпим към четвъртата новина. После ще дам 10 лева, махай се. Готвачи бяха жестоко изгонени от едно много луксозно и добре ухаещо студио. С бюджет от 1000 лева. Минус 800. Та пак бюджета е 200 лева. Нали казах 1000 минус 800? Проста математика. Добре. Това беше епизодът на новините. Благодаря, че ме гледахте, кладя с главата като насран. Хоп. Паша марш. Къде бе? И това беше и чао. Здравейте. Майнкрафт търси талант. И сега новия ни участник. Ела тука, не се срамувай. Митко Топлото, мисля, че така се каже, сега може да се представите. Желате успех. Аз съм Митко Топлото. Значи не съм сбъркал. Какво ще ни представиш днеска? Ще ви сготвя свинска чурба. Добре, нека да видим твоята чурба. И ще жонглирам. Браво на тебе. Нека започвай с каквото решиш. Чарователен си. Първо ще ви сготвя. Значи, пъхаме това, пъхаме. Я ще да проверя най-то. Я да проверя как става.
Аз съм категорично не. Чакайте, не съм свършил. От мен имаш най-голям човек, който съм давал някога. Време за жонглиране. Не, свърши. Разкажи се. Господине, моля ви се сега, не искам да се биеме. Ще се махате ли? Ще се махате ли? Не. Какво? Няма ли да се махате? Махайте се, господине, не искам сега да... И това беше краткият епизод. И завършваме с... Моля ви се! Завършваме с тихтото време. Моля, господине. И чао.